Илиян Денев Николов. Личност със силна воля, широка душа, човеколюбец, новатор, общественик, патриот. Илиян Николов е роден на 20 юли, Илин ден, 1946 година в Велико Търново. Спазвайки старата българска традиция, родените в деня на светец да носят неговото име и като първи син в семейството, родителите Нетка и Деню Николови решават да кръстят детето на дядо Илия, Илиян. Детството и ученическите години на Илиян Николов преминават в родния му град. Детството ни беше волно. Играехме по цял ден навън, сред природата. Къщата, в която живеехме, беше до вилната зона на града, първата след табелата Велико Търново, с огромен двор, с много цветя, с много овощни дървета, с един дълбок кладенец, в който през лятото се студяваха дините. Моите спомени са от 3-4 годишна моя възраст или 13-14 годишна негова възраст, но това, което за детските му години съм чувал от нашите родители и прародители, съм си изградил един образ на едно буйно, палаво, будно дете, което е така проявявало по всякакъв начин своето любопитство към света, към околните. Случка весела, която се е коментирала. Вижда Илиян една рота с войници, които се движат по посока на Чулаковци, и той е тръгнал след войниците, марширува след тях и се загубва, естествено. Няма го половин ден, всички са владени и го търсят притеснено, докато накрая той е усмихнат, се прибира с човек, който е бил приятел на дядо ми и го е видял, му е казал какво правиш тук. Той е обяснил, че с войниците е тръгнал, защото му е станало интересно. Тъй като родителите ни работеха и ние играехме около нашия дядо, който беше много колоритна личност. Нашия дядо по майчина линия Илия Таслаков, който е бил началник на гара в системата на БДЖ. Той спира, забавя с около седмица, може би, настъплението на германски части за източния фронт, защото чрез промяна на стрелки и делериране на два вагона спира цяла немска композиция в Добрич, която е била натварена с въоръжение за източния фронт. Всяка вечер през лятото пред къщата имаше поглед към двора една голяма пейка, на която седяхме до късно цялото семейство. И дядо ми, вместо приказки за принцеси, ни разказваше легенди за крали Марко и за Страхил войвода. И тези разкази са останали в съзнанието ни завинаги, за цял живот. Това са първите ни уроци по родолюбие и по патриотизъм. Рода ни е бил независим, справял се в всякакви ситуации с много жертви. Включително септемврийско въстание, участници в септемврийско въстание, но не на страната на комунистите, на земеделците. Страхотни разпри след това с избити хора, измрели хора от родени. Преди това, по време на турското владичество, наш прачичо е бил в четата на Филип Тотио. Пази се все още пушката му в нашия род, като се е разбита четата, той се крие в Чулакова махала тогава. Ние никога не сме били ограничавани, ние сме възпитавани в дух на демократични права, свободи. Всеки един е знаел, че може да изкаже мнението си. Възпитавани сме с много обич,
помежду си, един към друг, към България, към труда, към ученето, към училището. Илиян Николов завършва средното си образование в професионална гимназия по строителство, архитектура и геодезия Ангел Попов, Велико Търново. Следва в София, завършва успешно машинно инженерство в Висшия машинно-електротехнически институт и икономика в Висшия икономически институт. Още като студент в ВМИ, той заема ръководна длъжност в рудник Върба в землището на Мадан. По-късно, едва 23 годишен, става икономически директор на шивашко предприятие Деню Киркиев в Велико Търново. 10 години работи като преподавател и научен сътрудник в Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методи. През 1981 година, след 4 годишен труд, представя в Софийския университет Свети Климент Охридски дисертацията «Оръдията на труда и научно-техническата революция». Това е научен труд, изпреварял епохата с десетилетия. Прочитайки и анализирайки до 5000 страници научна литература дневно, баща ми достига до епохално прозрение. Разглеждането на информационните технологии като оръдие на труда дава ново виждане за развитието на обществото. И в края на 70-те и началото на 80-те години информационната индустрия, позната в наше време, не съществува, и представянето на информацията като времеви от пространствена подреденост на енергията дава стабилна основа за бъдещи научни открития и създаването на теории и технологии. Илиян е един от първите, а може би първи в България, а и не само в България, разбра същността на информацията. Той говореше, това е бъдещето, вика, на човечеството. Знаеше какви възможности имам, поради това къде и какво работя. Вика, ако можеш, помогни ми да намерим научен съвет да защита дисертация. Никъде не се намериха и научни съвети, в които да може да се защити тази тема за информатиката, дисертация за информатиката. Нямаме специалисти, които да напишат рецензии за това нещо. В началото на 80-те години излиза на световния пазар научния бестселър на Арвин Тофлер Третата вълна. Теориите се препокриват. Баща ми набляга върху научно-техническото развитие на информационните технологии, а Алвин Тофлер повече върху развитието на общественото отношение в изграждането на новото информационно общество. Аз си спомням, ние още дори не бяхме женени с моя съпруг. Бяхме в тях, в къщата, която е виждала много събирания. Най-голямата информация има в тази къща. Тогава той говореше, че всеки ще има компютър, че това ще бъде както едва ли не часовника на ръката ти. Всеки ще ходи с компютър дори. И сега виждам, че 33 години след всичките тези разговори, които, разбира се, бяха на маса, бяха семейни събирания, опознавателни, в едни години, когато, нали, никой не е мислил как да си реализира идеята, защото тогава държавата реализираше тези идеи. Дори само това, че той е имал идея и е мислил как да си реализира тази идея, за мене ми се струва адски невероятно, просто като фантастика ми е. Звучи сега. На 8 януари 1990 година Илиян Николов става научен сътрудник първа степен. По негова инициатива и с решение на Академичния съвет на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методи от 17 декември 1990 година се създава нов факултет – математика и информатика. Илиян дълго време работи в това направление. Като резултат, за конкретния случай, той направи
обръщение към ръководството на Търновския университет, с което защитаваше тезата за създаване на факултет. Защитата беше базирана на факта, че бъдещето принадлежи на компютри. Даже той в неговата докторантура беше развил и тезата за дистанционна работа с компютри, което по-скоро или по-късно се превърна в това, което днес разбираме под интернет. Основна цел, това беше описано и в предложението, което направи Илиан, беше да се създадат кадри, каквито тогава липсваха в една по-специфична област, каквато се явява информатиката. Баща ми е сигурен в развитието на информационните технологии и в идването на новото информационно общество. И знае, че това нещо ще се случи. И въпреки тогавашните разбирания за обществен строй и обществено развитие, той започва стремително да създава предпоставки за посрещането на информационното общество. Под негово ръководство се създават и компютри, терминали и първи български модем за свързване на компютрите в интернет чрез телефонни мрежи. Това е времето около 1990-91 година. Точно тогава е и официалното пускане в действие на World Wide Web или WWW, и днес познатия на всички интернет. Научните си занимания с информатика Илиан Николов успешно съчетава със спортните си изяви. Той е един от голмайсторите на младежкия отбор на футболен клуб Етър. По същото време е и сред републиканските първенци по тенис на маса. През 1979 година създава клуб по спортен бридж в Велико Търново. Клубовете са нещо много интересно, което в България дълго време не е било в класическата английска традиция, но Илиан го беше създал точно в класическия вид на клуб. Той беше създал атмосферата, беше въвел едни вътрешни правила, един вътрешен статут на играчите, нещо, което е много ценно. На времето, когато клуба беше създаден, той беше от първите, от активните, имаше активно присъствие и участие, нали, на наши играчи на всички нива, на които можеше и трябваше да се участва. Ние бехме там и участвахме. И мерехме така сили с легендарни за българския бридж на времето играчи и отбори. Цялата си трудова биография Илиан Николов заема единствено ръководни постове. 3 години той е икономически директор на Института по системи за телеобработка. Натрупаният опит от работа в реални икономически условия и участието в научно-внедрителски разработки позволяват на Илиан Николов да се утвърди и като един от ръководните кадри на Центъра за изследвания на научно-техническата информация. Малко след това става директор на Стопанско дружество Академия към Българската академия на науките. Дружеството обединява няколко научни института, организира дейността и реализира откритията и постиженията им. Стопанско дружество Академия е създадено периода 88-89 година. Инициатор на създаването и основен двигател през цялото време е бил Илиан Денев Николов. За председател на управителния съвет първо беше определен и избран академик Илиев. И след това, поради това, че той е много напредна с възрастта, го замести тогава член-кореспондент професор Додунеков, който по-късно беше стана и председател на Българската академия на науките. Тие всичките лаборатории бяха изнесени с цел да постигат определени научни резултати, които след това да се внедряват в практиката, в производствената дейност на предприятията. Постиженията са доста. Примерно идеята за замяна на феритните части
в тогавашните сметачни машини, ако грубо мога се каже така, в изчислителните машини. Тук искам да подчертая, че нали, вижданията на директора на стопанското дружество бяха точно в тая насока. Той някак си умееше да вижда в бъдещето години напред. Когато България след промените през 90-та година се затъкваше от недоимък на всичко, Стопанско дружество Академия разработваше и внедряваше проекти, екологични проекти, за направа на пречиствателни станции. Тия проекти намираха реално приложение и се използваха години след нали, внедряването им. Като личност с будно обществено съзнание, патриот и човек, вярващ в историческата мощ и предопределеност на Велико Търново, през 1990 година Илиян Николов инициира и осъществява идеята Седмото Велико Народно събрание да бъде свикано в Старопрестолния град. Това е исторически момент не само за Велико Търново, но и за цяла България. Баща ми инициира една подписка, която за няколко месеца успява да се съберат повече от 500 000 подписа. Изпратена е подписката в премиера на тогава на България и се взема решение Седмото Велико Народно събрание да бъде учредено в Велико Търново. Илиян вярваше в историческата значимост на нашия роден град и правеше всичко възможно това да се знае и да се помни. От бебета така сме възпитани, така всичко около нас е говорено, разказвано. Историята наистина на този град е толкова съдбовна за България, че не може да бъде друго според мен. Аз не знам търновец, който да не е патриот. Той род е, се е създал, живял е Търново и в кръвта им е, тъй да се каже, зародената е любов към родния край. Илиян искаше да утвърди Търново и в нашата съвременност. В съзнанието на хората, които добре познаваха Илиян Николов, той ще остане и като голям ценител на българската природа и радетел за нейното запазване. През 1990 година той създава първа частна академия, която обединява 30 научни работници. Въпреки тежката икономическа ситуация в страната, академията успява да реализира няколко екологични проекта. На 15 април 1994 година Илиян Николов учредява издружение Екологична Стара планина и става негов изпълнителен директор. Поста председател на управителния съвет на сдружението заема Йовчо Русев, ръководител на комисията по планински, полупланински и гранични райони в Народното събрание. Още при учредяването в сдружението се включват 13 старопланински общини, юридически и физически лица. Само две години по-късно броят на общините нараства на 33 и екологична Стара планина става най-голямото действащо общинско сдружение в България. Спомням си, че самата формална регистрация и така обявяване и подписване на учредителните документи на сдружението беше в село Вонеща вода. Той така държеше това да бъде там. Идеята му беше да ангажира местните власти, да ангажира кметове, за да се създадат условия, да се направи връзка с производители, с производства, с туризъм, за да се запази и да се съхрани природата на Стара планина. Мога да ви дам като пример, че в Средния Балкан, в Тетевенско-Троянския Балкан, примерно, се създадоха няколко мандри, които работеха с мляко от Балкана, произвеждаха сирене кашкавал
млечни продукти, които намираха добър прием в, прием в Италия, в Франция. Цените, на които бяха в пъти по-високи, Сдружението екологична Стара планина успяваше и да създаде, така да се каже, реклам. Презентира продукцията по подходящ начин в тия държави. Всичко при него ставаше така, с жар, с много желание, с много хъс, невероятно много контакти с различни хора от различни категории. Кметове, бизнес тогава, който се създаваше и укрепваше, с неправителствени организации, с обикновени хора. През годините Илиян Николов успява да създаде и реализира десетки проекти за подпомагане на населените места от района на Стара планина при решаване на екологичните им проблеми. През 1995 година той става учредител и на Българската асоциация за селски и екотуризъм БАСЕТ. Искрената и дълбоката си любов към България, идеите си за развитието на екологията в страната, непримиримостта към абсурдите в политиката и икономиката на България, Илиян Николов изразява като автор и съавтор на над 100 разработки и публикации в България и чужбина. През 1996 година издава книгата «Богатствата на Балкана». Само година по-късно и националния седмичник «Ало, България». Той беше от типа на Николай Хайтов. Той е тип хора, които живееха, за да осмислят своя живот в служба на своя народ, на своята родина. Балкана и България бяха свещени, бяха любими, обичани, с много грижа и за България, и за природата. Той веднъж каза: «Айде да ви закарам в Иреница, там откъдето иде моя род, от Балкана». Заварихме още здрава къщата, където дядото на времето е живял. Огнището особено силно почувствах, че от тук е корена на този човек, от тук е любовта на този човек към тази земя, към този Балкан. И това не е поза, това е нещо, което е в самата същност на човека, в кръвта му, в звените му. Той се бореше за неща, които виждаме, че чезнат, както трябва да употребим поетичната дума, чезнат пред очите. Аз съм убеден, че ще дойде време, когато, като всяко нещо, ще има възраждане, усилията на хора като Илиян ще бъдат намерени в историята и отбелязани, че това нещо е било живо през цялото време. Пътувахме в Тревнянския Балкан. Там има много интересни имена на села и на махали. Едно от селата се казваше Гутниците. Той ме помоли да спрем, да снимаме селото. И ми каза, че това село е символ на съвременната българска политическа класа. Той искаше да промени това нещо. Беше естествен неговия стремеж да влезе по някакъв начин в политиката след промените 89-та година, защото ние всички тогава мислехме, че се появява нещо ново и че наистина всеки, който има потенциал и смята, че може да даде нещо на обществото, е призван това нещо да го направи. Такива хора трябваше да влезат в политиката. Родолюбци, умни хора, хора с визия за бъдещето. Той се стараеше с цялата си обществена, политическа дейност да направи нещо, да облегчи съдбата на хората, съдбата на народа. В началото на прехода Илиян Николов е общински съветник към община Велико Търново. През 1995 година той основава Българската национална екологична партия Велико Търново. Икономическите познания, политическите прозрения и безграничната любов към родината и българския народ са причините Илиян Николов да се кандидатира за президент на България през 1996 година.
Уважаеми зрители, всеки от вас всеки ден вижда и усеща резултатите от икономическата война, която се осъществява от управителния съвет на БНБ чрез произволно висок лихвен процент и дирижиран курс на долара. Книгата «Богатствата на Балкана» съм анализирал унищожението на българската икономика и народ, ограбването на държавата и посочвам възможностите за изход от безпътицата. А те са нормализиране на лихвения процент и освобождаване на курса на долара. За много от българските беди има и други причини. Безумната централизация на власт, пари и стопански дейности в София пречи на нормалното развитие на държавата. Унищожава се българската самобитност, българската духовна мощ, вярата в българските добродетели и възможности. На българския народ му омръзна да му отнемат работата, парите, да му пропъждат децата в чужбина, да продават на безценица фабриките и заводите му. Какво друго е намаляването на народа с 720 000 души за 6 години, ако не е геноцид? Е, братя, циркът свърши. И последните умници извикаха: бойкот на изборите, пълна да е кашата. Някой иска да изпрати народа в оставка. Те да управляват, ние да им плащаме поразиите. Аз искам да се обърна към младите хора на България, но те не искат да ни гледат вече. Нито тях, нито вас, нито нас. Обръщам се към вас, бабите и дядовците, майките и бащите. Гласувайте, за да останат младите в България. През 1997 година Илиян Николов участва и в парламентарните избори, отново издигнат от Българската национална екологична партия Велико Търново. Братя и сестри по съдба, от сърце благодаря на онези 35 000 от вас, които ми повярваха и на първия тур на президентските избори гласуваха с празен плик или с нашата бюлетина. Какво всъщност стана от президентските избори до сега? Червени и сини политици изфабрикуваха поредното политическо шоу. Във всяко от банките пирамиди свои хора сръчно построиха множество малки пирамидки, наречени кредитни линии. Това нещо медиите нарекоха хиперинфлация, а сегашното правителство – стабилизация. Друг съдбовен въпрос са високите лихви. А лихвите раждат инфлацията, те убиват икономиката, те докараха народа до просия. Отново е време разделно. Време е да се разделим с тези, които употребяват България като каца смет и усилено грабят с разноцветните си лъжици. Ако не се разделим с тях, може да се разделим с синове, дъщери или внуци, които напускат родината. Може да се разделим с имотите си, с надеждите си, с бъдещето си. Всички виждаме докъде ни докараха. До дъното. А след изборите с валутния борд ще продължат да копаят дъното. Организирано, с затегната дисциплина и в ускорени срокове. Защото не знаят до кога ще ги търпим. Вярвайки в здравия дух на българския народ, Илиян Николов създава Съюз на народните сили, на чието членове той дава званията боляри, хъшове, войводи. Членове на Съюза стават десетки българи. Той воюваше този съюз да разрасне, да обхване всички патриоти. На преден план да бъде патриотизма, борбата за величието на България. Често ще чуете гласове от народа: бе, нямаше ли в България такива велики хора е имало в миналото? Няма ли сега хора, които да намерят верен път за България? Илиян беше един от хората, които се мъчеше с своите идеи, със своята дейност, да намери този път, верен път за България. Членове на Съюза на народните сили стават и съучениците на Илиян Николов от строителната гимназия. Към тях войводата изпитва топли чувства през целия си живот и организира другарски срещи през 2 години. Здравейте, хъшове от 60-те години, които в началото на новото хилядолетие
станахте апостоли и княгини на българското възраждане, на новото българско възраждане, с което ще се помъчим да възродим българската култура, българската икономика и българския народ. Става дума за Съюза на народните сили, която е една сравнително нова структура и с която се надяваме през идващите години да окажем сериозно политическо влияние върху съдбата на българите. Илиян Николов е познат на мнозина и като незаменим приятел. За истинските приятели той даваше всичко. Не беше лесно човек да е приятел с него. Смятам, че всички негови приятели ще го кажат. И въпреки това той имаше много верни приятели. Той даваше много на хората и на ситуацията, в която попадаше. Винаги той не можеше да бъде пасивен. Той винаги беше активен участник в нещата, в които е въвлечен. Дори случайно. Такива приятели се срещат и запазват. Единици в човешкия живот. Къщите ни са съседни. И съм отрасъл покрай него. След това следване, работа, семейства, съвместни такива идеи, които аз съм приемал, че трябва да го подкрепя и да му помогна каквото мога. А той също ми е помагал и ми е съветвал в много неща. Той е бил винаги активен, инициативен, духовит. Свързвахме приятелски отношения повече от 30 години. Той беше един добър приятел, Силдан, който беше готов да помогне. Всяка седмица играехме карти. Всяка седмица. И той готвеше специален гювеч за тези събирания. Трудно е да се описват неща, когато човек вече го няма. Семейството. За Илиян Николов то бе храм. Горд баща на трима сина, той до край държеше на реда и сплотеността в рода. Не мога да се представя моя живот без моя брат. Всяко нещо е свързано с него. Всяко събитие, всяка случка в живота ми е свързана с него. Споделили сме се абсолютно всичко, подкрепили сме се във всичко, помагали сме се, съветвали сме се. Просто така от деца сме били такива. Ако ни купят едно марципанче, защото тогава шоколади нямаше, винаги се разделяше на две. Значи огромно влияние върху моето развитие имаше брат ми. Аз съм се съветвал и за средно образование, къде да отида, съветвал съм се и за висше образование, съветвал съм се. Може би по всички така важни въпроси винаги е бил на моя страна. Е много важно човек да чувства, че каквото и да направи и да сгреши дори, има някой, който го разбира и някой, който го подкрепя и някой, който му прощава. Почти 40 години заедно, във всичко, ходихме за риба, играехме тенис с него. Много, много хубави моменти през цялото детство. По планини сме ходили. Като студент първи и втори курс започнах по-активно така да работим заедно. Най-така яркия ми спомен беше на река Русица, мисля, че ходихме два дена. Тогава ме учеше как се лови риба. Аз естествено като малко дете на 6 или на 7 години, една малка пърчица и се радвах да ловя малките рибки. Той ме учеше, че всеки може да лови малки рибки. Но най-важното е да се научиш да ловиш големи риби.
тъй като само майсторите в риболова могат ловят големи риби, както и в живота. Това беше един урок за живота в бъдеще, който ще го помня. Тогава много съм се впечатлил явно, защото още го помня така, като все едно е било вчера. Начинът на възпитание при него беше единствено само със своя пример. Даваше съвети от това какво е преживял, какво е видял, как го е разбрал. Въз основа на опита си ни показваше, може би, как да прескачаме определени моменти, трудности в живота си. Опитваше се да обяснява нещата логически, за да може да ги разбере едно малко дете. Като на голям човек обясняваше. А може би това беше по-особено при него, че не се отнасяше като с малко дете. Опитваше се като на равностойни начала да обясни някои неща. Той за мен беше един пример, един учител в живота, голям авторитет. Възхищавал съм се на неговия дух, на неговите познания. Беше и още, може би, най-умният човек, който съм познавал. Можеше да ми даде съвет в всяка една област. Любима наша тема беше спорта. Обсъждахме много спортни теми, футбол, тенис. Общо занимание, като изключвам, че почнах да работя още като ученик при него и да наследявам, така да се каже, неговите дела. Любимо наше занимание беше да играем карти, белот. Обясняваше ми винаги някоя тема политическа или нещо друго важно, икономическо, което се случва в България. Опора в живота наистина може да се каже, че е стълб. Почти за всяко важно нещо в живота си съм се допитвал за съвет, за важните си стъпки, които предстоят да се случат. Има пътища в живота, не знаеш на къде да хванеш, един път насам, натам. Не си сигурен, че нещо ще се случи, и съветите му наистина винаги са били в правилна посока. Той ми е дал много знания, умения и най-вече как да се държи в живота. Това за мен е, това съм го учил от него. Как да се устоявам позицията. Мисля, че това е една от най-важните неща за всеки един човек, да може да се устоява позицията, да не се огъва, ако има някакви трудности или времени затруднения, да се следва пътеката. Той много обичаше рода си. Наложи, може би, в мен така тази обич. Ние сме не са много голям род, но всички сме като едно голямо семейство, всички сме като братя. По принцип в нашия род Велико Търново така има много инициатори, но то си е традиция да се съберат така годишно или два пъти годишно, преди беше по-често и на поводи, и без поводи. Той беше инициатор на не малко такива събирания, в които сме се прекарвали чудесно всички. Даже последното беше на Хотнишкия водопад. Той трудно се движеше. Беше в инвалидна количка тогава. Беше много интересно. Брат ми Илиан беше го завел преди всички. И когато отивахме към мястото, от 500 метра се виждаше един седнал човек на стол с капела и чакаше по средата на полето. Чакаше всички. Когато се сме заедно, чувствам много специално. Щастлив се, когато около теб не се има толкова много хора, които са толкова близки. Както едно времешните семейства са били, примерно, доколкото знам, моя дядо, неговия баща е бил 9-то или 10-то дете, не съм сигурен, но са били много деца. Така се чувствам и аз като от едно време, когато се съберем по празници семейни.
приятно чувство и общо взето всяка година имаме нов член в семейството, което е още по-, нали, интересно и хубаво. В спомените на всички, които са се докосвали до Илиян Николов, той ще остане като човек с буден творчески дух, общественик, патриот, пазител на родовата памет, любящ родител и дядо. Затова и занапред неговата силна енергия, воля за живот и пример ще разпръскват пътеводна светлина за всички нас.